Сочена като нетипичен кандидат на общинските избори в италианската столица, тя заложи на това, че на жителите на Рим им е писнало от годините на безхаберие и затънала в корупция местна управа. Дупките по пътищата, кубищата буклук, малко ефективен градски транспорт, чести липси от работа на общинските чиновници са основните проблеми, които елегантната брюнетка изтъкна. От края на миналата година Рим се управлява от извънреден комисар, бивш префект на Милано, след оставката на бившия кмет на левицата Иняцио Марино, замесен в афера с фалшиви фактури. До това се стигна след разкритие от края на 2014 година за редица скандали с корупция и злоупотреби с средства в столичната община.